Ще разгледам това дневно меню и ще дам съвети като лекар-диетолог. 2 яйчица, добре. Авокадо, не е лошо, но може би комбинацията ще дойде малко твърде мазна. Чери доматчета, чудесно, бих сложил и малко повече дори. Като цяло, закуската идва с малко по-високо съдържание на мазнини. Мача лате, какво да коментирам, човек? Това храна ли е всъщност? Салатката изглежда чудесно, листни зеленчуци в добро количество. Сьомгата вижда ми се малко мъничко парче, но окей. Паста за вечеря, това е въглехидрат, който има добър гликемичен индекс. С зеленчуци също е много добра идея. Може би ми липсва малко протеин в това хранене. Информацията, която даваме тук, е базирана единствено на това, което се вижда на видеото и не трябва да си приема като медицински съвет. Като цяло, това дневно меню не изглежда особено зле, но му липсват изцяло плодове. Бих добавил още малко фибри и повечко протеин. Може би с намаляване малко на мазнините. За още подобни видеа може да последвате нашата страница.